Здравейте, приятели, аз се казвам Веналин Калинов от оръжен магазин Галата Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя още едно оръжие от нашия магазин. Става въпрос за тази абсолютно класическа ловна успоредка Меркел модел 8, калибър е 12x70. Едно изключително добре запазено оръжие, познато на всички български ловци, марката Меркел. Оръжието е с дължина на цевта 71 см, извинявам се. Дължината на приклада от първия спусък до края е 36,5 кг. Теглото на оръжието е 3 кг 250 г. Сега ще го разгледаме подробно от всякъде, за да добием представа за състоянието на оръжието. Оръжието е имало ейках монтаж, типично за оръжията, дори гладкоцевни в Германия. Състоянието на приклада е доста добре запазено. Приклада е удължен, вижда се различното дърво, но това по принцип не представлява никакъв проблем. Оръжието е пристигнало в това състояние, в което го виждате. Много стегнато, изключително добре запазено. Оксидацията е с абсолютно минимални следи от износване. Сега ще го разглобим, за да добием представа за цялостното състояние на оръжието. Много стегнато. В това състояние със свалена лъжа може да приближиш, за да се види, че оръжието няма абсолютно никакви луфтове в главата. Състоянието на главата отвътре. Оръжието е с печат Q1, година на производство 11 месец 1983 година. Състоянието на цевите отвътре е блестящо, абсолютно никакви деруги, язви. Оръжието е с екстрактор. Абсолютно. Сега може да видим и затварянето. Изключително плътно изтегнато оръжие. Немска класика, Меркел, успоредка 12 калибър. Функционира перфектно. Затварянето е перфектно. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друг от нашия оръжен магазин, не се колебайте да се свържете с нас. До скоро, бъдете здрави и ловуйте с стил!